Здравейте на всички, като ме гледат! Аз съм Creator 868 BG и днес ще ви покажа как да си направите компютъра по-бърз. Натискате на стартовото меню и пишете изпълнение или Run. После пишете Prefetch, натискате OK и изтривате ето тези всички файлове и сте готови. Това го правите всяка седмица, за да ни се натоварва компютъра. Значи, следващия епизод ще ви покажа как да си направите интернета по-бърз. Като влизате в браузърите. Това беше от мене. Чао!